Здравейте! Днес ще ви покажа една лесна и много вкусна рецепта за пилешки дробчета с лук. Много са сочни и ароматни. Аз ги пека във фурната, не ги пържа. Нагответе си ги, ще ви харесат. В тава с хартия за печене наливам малко олио и подреждам един пласт нарязан на едро лук. Добавям 1 кг почистени пилешки дробчета. Подправките, които аз слагам, са по избор. Вие можете да изберете и да сложите други. Поръсвам сушени зеленчуци с сол, черен пипер, пушен червен пипер, разбърквам леко, поръсвам и обикновен червен пипер, всичко е на вкус. Още няколко лъжици олио. Общото количество на олиото ми е 50 мл. Отгоре подреждам и останалия лук. Лукът общо е 1 кг. Добавям още малко червен пипер и подправки на вкус. Поръсвам останалото олио, а вода изобщо не наливам. Пека ги във фурната на 170 градуса. Внимавайте да не ги печете прекалено много, за да не изсъхнат, а да останат сочни. Пак да повторя, не наливайте никаква течност, те сами се пускат сосче. Ето как изглеждат, страхотни са и много вкусни. От мен приятен апетит! Ако видеото ви харесва, абонирайте се за канала ми. А сега да хапваме!